Константин Величков е един от най-вдъхновяващите хора на България. Пазарджиклия, повече от добре образован, учи в Императорския лицей в Цариград. Наричали са го ужасното дете заради живия му непокорен характер. Бил е емоционален, начетен, много интересен събеседник, който Иван Вазов е обожавал. Това е една от онези личности с универсални умове и таланти. Той е рисувал изключително добре. Пишел е, превеждал е и то така, че до днес няма по-добър превод на български на ад от Данте Алигиери. В политиката, въпреки съпротивата на пошлостта, е успял да постигне забележително много неща. Бил е известен с това, че не приема рушвети. Като министър на народното просвещение, той предлага направата на рисовално училище. Това е днешната художествена академия. Заради нея той среща острите подигравки на Петко Каравелов и Алеко Константинов, които злостно го нападат и считат, че на хората рисуване не им трябва. Величков се отнася много благородно и достойно с противниците си. Както често се случва с такива личности, и Константин Величков е срещал неразбиране, дори подигравки за това, че е мислял прогресивно и с размах. Затова и няколко пъти е емигрирал. Починал е във Франция, където му отдава чест дори и френските вестници. Вазов изпраща писмо до Пазарджиклии, в което казва, че трябваше топло слово, когато беше жив, и малко са закъснели с почитта си към този достоен син. Величков казва, че нашите държавници гледат на политиката не като на работа, а като на случайен килипир. По всичко останало като информация от него личи, че най-щастлив са го правили семейството му и рисуването. В къщата му на улица Теодор Траянов в Пазарджик можете да влезете в стаята, където са били Бенковски и други желаещи свободата българи. Там, където са светили умове и сърца, които са подтиквали към култура, свобода и дух. Независимо как са се отнасяли обществата и държавите с такива хора, те са живяли с мисли като тази на Константин Величков, който казва: „Аз искам да посветя животът си в служене на човечеството“.